Бъдете благословени, брати и сестри, Бог да ви благослови. Знаем, че цялото слово е боговдъхновено и не трябва да се разделя на Стар и Нов Завет и да не се разделяме на старозаветни и новозаветни, защото всички служим на един Бог, а цялото слово е боговдъхновено. И е желателно, брати и сестри, да се чете от всеки един, който нарича себе си християнин, за да може да пребъдваме и най-важното е, защото чрез Словото можем да опознаем нашият Бог. Бъдете благословени. Продължавам с първа книга на царете. 11 глава видяхме помазването на цар, на Саул за цар. Виждаме, че когато Бог реши да помаже и да промени някого, просто той го прави, брати и сестри. Нека видим сега 11 глава. Саул побеждава амонците, но чрез коя сила побеждава? Разбира се, че чрез силата на Светия Дух, чрез силата дадена ни от Господа. Братя и сестри, ние също имаме тази сила да побеждаваме чрез Светия Дух, чрез силата на Господа. Братя и сестри, защото нашата борба не се състои от кръв и плът, нашата борба се състои от това, от тъмните сили, братя и сестри. Духовни борби, духовни битки, братя и сестри. Бог да благослови всеки един от нас. И ние имаме тази победа и ние ще победим духовните сили, братя и сестри. Единствено чрез кого? Чрез силата на Святия Дух, чрез силата Господня. Но това хората, които нямат Светия Дух и които не вярват на Бога, не разбират, че те винаги ще бъдат повалени. Нека видим победата на Саул срещу амонците. След това амонеецът Нас излезе и разположи стан против Явис Гаал и всички явиски мъже казаха на Нас: сключи договор с нас и ще ти слугуваме. А амонецът Нас им отговори: при едно условие ще сключа договор с вас. Да видим какви са изискванията му. Ще извадя десните очи на всички ви и ще поставя това за позор върху целия Израил. Виждаме, братя и сестри, тук се отправят сериозни нападки. Да видим. Явиските от страна на амонците. Явиските старейшини му казаха: дай ни 7-дневен срок, за да пратим вестоносци по всички предели на Израил. И тогава, ако няма кой да ни избави, ще се предадем. Но виждаме кой ще бъде техният избавител. Именно Саул. И така вестоносците отидоха в Сауловия град Гавая и разказаха всичко на всеслушание пред народа, и целият народ плака със силен глас. А Саул идваше след воловите си от полето. Той запита какво се е случило, че народът плаче, и му съобщиха думите на явиските мъже. Тогава Божият дух, нека забележим, братя и сестри, какво се случва. Виждаме заплаха от страна на амонците, защото казаха: те се заканиха, че искат да извадят очите на целия народ. Но нека видим какво се случва. Народа Израил, като чу това, започна да плаче. Заплака, защото се бяха страхували. Но виждаме какво се случва тук. Кой идва на помощ? Братя и сестри, кой се явява на помощ? Нека да видим. Той запита: защо плачете? И му съобщиха думите на явиските мъже, че той искал да извади очите на народа. Тогава да видим кой идва на помощ. Защото се казва, че Светия Дух е нашият помощник. Тогава Божият Дух дойде с сила върху Саул, когато чу онези думи, и той силно се разгневи. Взе 2 вола, наряза ги
на части и ги прати по всички предели на Израил. Повестоносци, за да кажат: който не излезе след Саул и след Самуил, така ще бъде направено с воловите му. И страх го от Господа обзе народа, всички излязоха като един човек, след като Саул ги преброи в Везек. Израелтяните бяха 300 000 души, а юдовите мъже 30 000 души. И казаха на вестоносците, които бяха дошли: кажете на явиските мъже, че утре, като припече слънцето, ще дойде избавление. А когато вестоносците дойдоха и донесоха веста на явиските мъже, те се зарадваха. И явиските мъже казаха на амонците: утре ще ви се предадем и вие правете с нас каквото искате. Виждаме сега, че явиските мъже се опитват да правят какво? Клопка, за да може Саул и тези мъже, израелтяните, да хванат амонците и какво? Да ги погубят чрез силата на Бога. Братя и сестри, на сутринта Саул раздели народа на 3 дружини по време на утрената стража. Те нападнаха стана и избавиха амонците, докато се стопи денят, и оцелелите от тях се разпръснаха, така че нито двама от тях не останаха заедно. Тогава народът попита Самуил: кой е онзи, който каза: Саул ли ще се възцари над нас? Доведете тези мъже, за да ги избие. Но Саул каза: никой няма да бъде убит този ден, защото днес Господ извърши избавление в Израил. Виждаме отново, Господ се прославя чрез този народ. Отново Господнята ръка се намеси. Отново Господ показа милостта на своя народ, брата и сестри. Тогава Самуил се обърна към народа с думите: елате да идем в Галгал и там да възобновим царството. И така целият народ отиде в Галгал и поставиха Саул цар пред Господа. Там в Галгал, там и пожертваха мирни жертви пред Господа, и Саул и всички израилеви мъже се развеселиха там твърде много. Слава да бъде на Господа, братя и сестри. Виждаме, братя и сестри, Господният дух слезе върху Саул и Господнята ръка беше с него. Братя и сестри, така се случва и с нас. Ако ние вярваме безрезервно, без съмнение в Господа, и в ден на напаст, казва Господ, в ден на напаст ме призови. Когато ние призоваваме Бога, съответно Бог ни изпраща кое? Кой се протича на помощ? Кой, братя и сестри? Именно Светия Дух. Силата на Светия Дух слиза върху нас. И ние имаме силата да се справим. Срещу кого? Срещу духовните битки на онзи, който ни ги изпраща. Братя и сестри, имаме, защото Бог ни даде тази сила. Бог ни даде тази власт. Виждаме, Израил отново бяха спасени, избавени. Чрез кого? Чрез силата на Святия Дух, чрез силата на Господнята ръка. Защото когато имаме силата, братя и сестри, можем да се справим с абсолютно всичко. Братя и сестри, нека Бог да бъде със всеки един от вас. И пак да припомня думите: в ден на напаст ме призови. И аз, казва Господ, ще те избавя. И аз ще пратя. Кой? Помощника, Светия Дух. Ще пратя Светия Дух да слезе върху теб с силата, и моята ръка ще бъде с теб. И аз ще те избавя. Бъдете благословени, братя и сестри. Никога не забравяйте тези думи. И в ден на напаст извиках към Господа и Той ме избави. Чрез кого? Най-важно е да помним чрез кого. Чрез силата на Святия Дух. Амин.